Гошето. Да, Diamond USBG. Yes, карах една! Чакай, това моята ли? Да. Да, Верно, това е първата топка. Естествено, че е моя. да. И решихме да снимаме на... О, искаш ли ние утре сигурно ще снимаме на Happy Wheels. Аз вече съм снимал едно видео, игра на квизове. Което е Жалко, редовно че не може да гледа. си играем мултиплеер. Ей, вижте тази червената топка, бе, майна! Чакай, Happy Wheels Multiplayer. Няма такова, за жалост. Една. Една, аз съм две. Дай, вкарай. Айде. Не. Ох, замока да вкарам това. Знам. И имаш фал, честно да. Yeah! Да, човек, ти най-лесно, то така не се играе. Ха, да, бе. Не се играе така. Питам да си я настроя, аз си я настроих. Аз като нямам какво да прави стрелвам топка да се блъска с стените. Гошето е доста добър. О, две топки. О, вкара една моя! Ме. Синята е моя, нали О, знаеш? фак. Охо! Каре. Да, човек, виж ги тези две топки тук, бе. Ня. Оу, кул. Ей! Бабе, ти ще биеш играта. Карай черната! Трябва да вкараш черната! Ай, блъскай се в стените. Притекахте. Ай, блъскай се в стените. О, яко! Как ще има фал, бе? Карай една моя. Не съм. Не, каква е тази сината топка? Не помниш ли? Да. Yeah! О, но. Сега как ще вкараш, ай, кажи. Пиум! Тенци. Никак. Сега той ще вкара двете топки. Вижте как те наредиха зелената. Нищо. Тя ще ми се нареди сама, аз знам. О, кул. Чи. Кул! Пиум! Не вкара, за жалост. Вкарах, сега съм черната. Как ще вкара, бе? Тото е нечестно. Мен не ми показва, че си вкарал. О, черната. Чакай, ако вкараш бялата, аз бия. Аха! I want to play again. I want to play again. Чакай. Ти разбиваш, не аз. Прави се е така. Не, я буташ назад и трябва да се рекошира. Честно ли никой не вкарах, бе? Добре го направи! Аз пак ще съм моите късметлически топки. Браум! О, и я вкарах, видя ли това? И, дами и господа, О, виж сега ги се връщам, дами и господа. Нещо не вкарах ли? Ей, вкарах една моя! Гледаш ли? Гоше? Да. Не! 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 Аз ли бе? No. Гоше, оти си! Гоше, Да, бабо. за какво заглуши, бе? М. И дами и господа, заглуши. Не мога сега. Играя, не мога. По-късно. Утре. Извинявай, бабо, не мога. О, не, не. Не, да, бе, това не е честно. Нечестник.
Най-лесното. Нали? За какво заглушиване? Говорих по тело, не исках да прецакам видеото. Мини клип. Не, няма фейса. Фейсинг букви. О, вкарай черната! Не, бе! Защо? Ще я вкарам аз. Не, няма да вкараш, аз те познавам. Аре, за малко моя топка да вкараш. Не мога да Аре, чуя бе, това. как може да препречи пътя? Ньо. Не, няма вкараш. Почакай. Вкарай. Вкарай черната. Първо вкараш черната. Вкарах кафявата. Добър ли съм? Не, слаб си. Мълчи. Не! Yes! Аре да кръчи, не бе! Кръчи, не бе! Айде, че ма биеш. Не вкарай. Видя ли тук как се удари два пъти? Дай пак. Но... От трети мач, край на играта. Трети мач и спираме това видео и сигурно ще снимем на Майнкрафт. Така се разбива. И не вкара нищо. Знам. Така се разбива. Ти ли си? А така се вкарва топка. Вкара черната, нали знаеш? Аре и пецвата игра ми умръзнаш, бай. Последна игра. А, човек! Какъв е Последна. това? Ай, така малко на тука. Пък ти ще ни О, вкара. вкарах топка! Вкарах две топки. Ася. А сега. Ася. Ай, ще бъда с твоите късметлийски. Де. Ще прибегне. Yeah! Good look! О, човек, твоите късметлийски са наистина късметлийски. Какво? Бай. Свърши ли си играта? Какво значи свърши? Нищо. Ня, ще вкарам! Да, вкара моя. Но! Yes! И си ме настроил. О, Ох, колко мило. ох, гад! И аз... Не. Да. И аз 9 и аз 9 и 6... Да, бе, 10 часа съм премиум, дами и господа. Официално. Официално. Ти не вкара. Good look. Аре, бе, как ще... Чакай. Yes! Не. Аз това целях. Да, нали? Аз мислех, че тази топка е моя. Не! Yeah! Имаше един бък, аз карах белата, а после ми даде на мен да местя. Ня.